тук не ти турмоза така. Тюлката на бебешкия ще ги турмоза. Не знам. А тук никой не иска. То може би трябва да имаш, но никой не иска. Аз даже мисля, че тук е безплатно. Некъде в интернет четох. Така е, не? Не знаеш ли? Не? Аз казах, ще да пускам днес цял ден, защото няма карта, затова няма пускам. Защото вчера много пада тук. Мисля, не е падала, забихите изпути тук в мрежите. А тя на ми вика, че вчера имало много лед, а днес бил хубав снега. Възможно ли? Да. А таковата шуска ли се пак само? Не, прави, що годи и завой. И не се такова става скорост голяма. Пак не е перфектната. И те са им стана Киев. Знаеш, че имам 10 пускания, например. А Боян като ми избега, аз нали тук кажа, че помагам на Божина на влека да се качи. Той не се иска тук шоколад. Това нам се връщам, няма го. Търся го тук, търся го там, няма го. Той че отишъл да търси Божина на бейби влека. Добре, че го намерих. Направо се тръпнах, викам, Боже, с този народ, как ще го намеря сега? Сега е по-добре. И се паркира направо, да ми предрежда всички. Ела, ти кажем, че не може повече. Нека се качи още веднъж. Нищо, айде. Сега по-добре, нали? Супер. И добре като може, защо се ликави някой път и не ще? Не знам. Ти трябва да научиш така да кара, не само на рао. Не е рано още. Рано е. Викаш тя на рао. И един после друг, утре ако идваме тук на тази писта ще си я качваме. Аз мислех, че е платено. Може и да е платено. Тъй спомням, че никой не е казал да трябва точно. Оттатъка искат непрекъснато. А Боян седи горе и я чаха, а тя